Производството на лекарствени средства не е просто технологичен процес, а хуманна мисия, основаваща се на високите стандарти за качество, безопасност и ефективност на медикаментите. Такава е корпоративната философия на един от най-големите фармацевтични производители у нас – Софарма, фирма, която няма нужда от представяне. През месец октомври миналата година заработи най-новият високотехнологичен завод на Софарма за твърди лекарствени форми, който спечели и награда «Сграда на годината». Заводът е изграден в съответствие с европейските изисквания за производство и гарантира контрола на производствения процес на всеки етап. Проектът е на стойност 75 милиона лева, от които 3 милиона и 900 хиляди лева са спечелени по оперативна програма «Конкурентоспособност». Според нас и заслужаваше да се опитаме да привлечем средства и от европейските програми, тъй като сме едно от основните предприятия в икономиката на България и съответно смятаме, че сме длъжни да участваме в тези програми. Финансирането на стойност близо 4 милиона лева по оперативна програма «Конкурентоспособност» са вложени за закупуване на високотехнологични машини за производство на лекарства под формата на таблети. С тях на помощ се произвеждат и по-иновативни продукти. Срещнахте ли пречки, трудности при кандидатстването и дълго ли чакахте, за да бъде одобрен проекта? Нашия опит беше доста положителен във връзка с този проект, тъй като ние сме едно голямо предприятие, имаме така опит. Всичко беше доста сложно, но мина много гладко. Отделно от проекта компанията е обучила 5 души. Как да работят с високотехнологичните машини? Може ли да кандидатствате за повече или нямаш такава опция? За съжаление, по времето, по което ние имахме нужда и проектът беше в разгара си, това беше най-добрата възможност. Всъщност, ние използвахме максималната възможност. Разбира се, не спряхме до там. Сега съвсем скоро спечелихме още един проект, който е пак по оперативната програма, но е за внедряване на иновации. Машините за производство на лекарства са едни от най-добрите на пазара, енергийно ефективни и съобразени с европейските стандарти. Преди таблетката да достигне до вас, тя минава през няколко производствени етапа – гранулиране, таблетиране, обвиване и опаковане. В завода за твърди лекарствени форми се произвеждат кардиометаболитни, неврологични, психиатрични, белодробни продукти и аналгетици. За да се създаде чист продукт, трябва да се осигури чиста среда. Тя се създава с цел да пази продукта, да пази хората и да пази продукта от хората. От Софарма смятат, че дори и по-малки предприятия имат равен шанс да получат еврофинансиране и така да станат по-иновативни и по-конкурентоспособни. Така са структурирани проектите, че те се оценяват не по размера на инвестицията, а по други критерии и по размера на предприятието, а по критерии, които показват по-скоро дали предприятието има финансова стабилност, независимо от размера му. Станете ли по-конкурентоспособни? Със сигурност, тъй като сме имали възможност все пак да разчитаме на една съвсем немалка финансова подкрепа и това ни е дало малко повече свобода в нашия избор. От Софарма имат по-скоро препоръки, отколкото критики към одобряването на проектите. Според тях е нужна по-голяма публичност, за да кандидатстват и повече компании. Поне по-големите проекти успяват да спазват срокове. Никога не са ни отказали консултация, помощ и така нататък, а са затрупани с работа. Изискванията са много, те трябва наистина пунктуално да се спазват, защото понякога по чисто технически причини отпадат проекти, което е жалко. Софарма гледат и в по-далечен хоризонт. Имат намерение да кандидатстват и по други европейски програми за финансиране през периода 2014-2020 година. Съветват и други големи и малки фирми да кандидатстват за европейско финансиране. А ако е необходимо, да търсят и помощ от консултант, за да бъдат одобрени безпроблемно. Числата говорят сами за това колко по-конкурентоспособна е станала Софарма. В таблетния завод работят 400 души, а годишно произведените таблетки са 4 милиарда. В голяма степен повишеното производство е благодарение на програма «Конкурентоспособност».